Преди малко в предаването Чуй София ви запознахме с това как хората отчитат акцията по почистването на Южния парк, направена от столичния инспекторат. Същия ден Сдружението Екофорум за устойчиво развитие организира също своя акция, но с по-различна идея, а целта е същата – градът ни да изглежда по-зелен и по-красив. Чуйте повече от Илиян Пламенов от Екофорума за устойчиво развитие. Правихме акция посветена на Деня на земята. Раздавахме фиданки за разсъд, черен бор и цер, който е вид дъб, на гражданите, на жителите на София, тъй като всеки човек знае къде има необходимост в пространството около него, около своята къща или блок, има необходимост от засаждане на дръвчета. Затова ние се ограничихме само до подаряването на дръвчета, така се наричаше и акцията "Подари дръвче", за да може всеки човек да засади в площите около него. Премина при много голям интерес, както от страна на гражданите, така и от страна на институциите. Бяхме подготвили 2000 фиданки, които бяха напълно раздадени, което нас много ни радва. Съвпаднала акцията с акцията на столичния инспекторат по почистването на парк. Да, има такъв момент, тъй като в неделя по повод този международен ден имаше много акции от различен характер. Видяхте ли нещо любопитно от акцията на инспектората, която са почиствали? Много ли мръсен беше парка? Специално това, в тази част, в която бяхме ние от към Бяла черква, не забелязахме да има твърде много отпадъци за почистване, но всяка акция, която цели почистване на градската среда и парковите, може само да се приветства и да ни радва, че все повече стават гражданите, които вземат участие в такива мероприятия. Гражданите са споделили нещо с вас. Какво ви казаха, когато видяха, че им раздавате такива коренчета? Гражданите много се зарадваха, че има екоорганизации, които мислят и които доброволно осигуряват дръвчета за раздаване. Много от тях бяха домоуправители или по-така будни жители на кварталите около Южния парк. Имаше, разбира се, от по-далечни квартали, които чрез медиите са чули за тази акция и бяха дошли специално, за да вземат определено количество дръвчета, за да засадят около тях. На 12 май, когато е националната кампания "Да изчистим България за един ден", нашето сдружение Екофорум за устойчиво развитие отново ще направи подобна акция за почистване и озеленяване на един от кварталите в София. Това ще го направим отново в сътрудничество с Столична община. Те първа в близко време ще изберем кой ще бъде квартала, в който ще проведем мероприятието. Илиян Пламенов от Екофорум за устойчиво развитие за акциите, които доброволците са провели и предстои да направят на територията на столицата.